сме едно стихотворение на наш съвременник поет, наш приятел и член на сдружението Балчо Балчев. Стихотворението се казва «Баладично писмо». Днес коласахме щетата Байо, за лудо затрихме момчетата, за лудо избряхме Българио, като псета ни клаха. И нека, рубува си роба рубията, че що са за роба пет века, що мовчари стадата си криеха и сочеха подли пътеки. Зато или главите ни гордия надолски джелати побиваха и цяла нощ клета околчица мълчалива кръвта ни побиваше. Че ден бе, къмтяха челата ни, дълба ги оловото жешко, и зурвите псуваше вятърът, орлици се виеха тежко. Избъднах молитвата, спяха телата ни, пърцаливи, низвергнати, диви, и ни кълняхме и плачехме, дяконе, ще възкръснат ли в българско живите? По-мъртви от мъртвите, мили народе, оживи от живите, робе и скоте, ни пак ще превземем с гръм парахода и пак ще загинем. Подписвам се, Ботев. Браво! Затри се всяка надежда у хората. Вече 300 години, как Турчин гази българска земя и Христова вяра, разбягаха се хората, изпокриха се в горите. Горни Луковит, мюсюлманските къщи се изравниха по брой християнските. Времената бяха страшни. Като на стадо овци им се спуска и винаги взима това, за което е дошъл. И тръгна из народа думата за Вълчан войвода, за крилника. За пиета да запряха отец на Данаила, съдиха го, още усъдиха. Рече някой, той е Божий човек, не бива страхта му да се спорни, на заточение да го пратим, милиардите. Ведоха отец на Данаила. И не знаеха, че Вълкашин още е Вълчан наричан, с другари пъти ме преварнил. Остра сабия извадил, с пушка бойния премерил феса турски, погански и за кръв неверна жаден. И ето на, от гората задали се за птиите, склети от и пробута пушка, и втора, и трета. Звой се просто ничко ме носи. Тя гората от пушки, от бойки и клетки турски. Който при хубави очи, молитва в тази, стоеше на сръбитката. И възможно, че е лукто шумено от сръбитката, да го оцели трябва да бъде. Тук от корема, и се свлече на колено. Като видя това Вълкашин, Кутев си се спусна с гола сабята за птиите. Наравно с него излетяха и благарите му, за святката от клиента, ехтяха пистолетни изстрели. Дай се на
Ето, погадна катонците. Един в бързината се препъната падна, понече да стане, но куршум го прониза и повече не мръкса. Се избраха юнаците, а сред тях Вълкашин и Натанаил. Помагаше войвората на отеца да се изправи на ноги и оглеждаше загрижен дарата. Подхванаха отеца двама четници, а Вълкашин хукна за биле другара си да отърве от лютата рана. И ето, така стана това. Успя Хайдутина да отърве другара си. Разказват, че още години имали и още много подвизи извършили. Разказват, че минали нататък Балкана, и от тук вече мишката се губи на време. Хайде, дигайте се на хорото.